приятели от Нескафе. Днес кафето 3 в 1 много е готино с прясно мляко. Пробвайте и ще видите колко е готино. 3 в 1 с прясно мляко да се пие е много по-хубаво, отколкото с вода, както всеки сигнал. Ето, 3 в 1 Нескафе с прясно мляко. Най-готината комбинация. Пробвайте, приятели, от Нескафе и ще видите разликата. Много е по-готино от традиционното си Нескафе 3 в 1 с вода. А това, където сега си го направих, е с прясно мляко. Пробвайте, приятели, Нескафе сега.